вероятно, един от най-успешните шоумени в България е Слави Трифонов. За всяко шоу зад гърба му стои бенд, славещ се с блестящ професионализъм и добра дисциплинираност – Куку Бенд. Една част от него обаче за добро или лошо се променя през годините – вокалистките. Сега ще ви запознаем звездите на кои родни изпълнителки изгряха в бенда на Слави Трифонов. Едва ли може да се забрави нежният глас, който Нина Николина извиваше, изпълнявайки народни песни заедно с Куку Бенд. Между 1997 и 2000 година изпълнителката работи в шоуто «Хъшове». Обикаля на турнета с бенда и вече няма българин, който да не я познава. По незнайни за нас причини обаче, Нина Николина решава да напусне гологлавия водещ и неговото шоу и да се отдаде на самостоятелната си кариера. Нейният път последва и още една вокалистка, която се справяше не по-малко добре с фолклорните песни и с ролята в бенда – Деси Добрева. Кадрокосата изпълнителка напусна шоуто и замина да учи в престижния университет Бъркли, но дори това оправдание не трогна Слави, който отказа да комуникира с хората, които са го напуснали. Алекс Раева е следващата изпълнителка в списъка – екс-вокалистката на Куку Бенд. Тя напусна екипа през 2007 година с амбицията да развива кариерата си като моден дизайнер. За радост на своите фенове обаче, след редица музикални и визуални метаморфози, в момента Алекс се радва на успешна музикална кариера заедно със своя любим DJ Дончо. Нели Петкова стана част от екипа на шоуто на Слави след ожесточена битка с други млади изпълнители, желаящи да запълнят празното място на вокалиста в бенда. Първоначално чаровното момиче беше доста плахо, но тези няколко години в бенда толкова я ошлайфаха, че тя се престраши да започне и своята самостоятелна кариера. Заедно с имиджа на вечния ерген, на Слави очевидно не му върви и с женската част и в неговия професионален екип. Неговите вокалистки зажадняват за своя солова кариера и напускат бенда, а той приема като лична обида всичко това. Чудим се обаче дали зад всичко това не се крие друга причина, освен жаждата за солова кариера, която остава скрита за широката общественост. Това няма как да разберем, но с нетърпение очакваме новото музикално женско попълнение в Куку Бенд.